Представете си човек, който върви по улицата и сякаш носи невидима антена. Тази антена не улавя радиовълни, а емоции, радост, тъга, гняв, страх. Той не просто наблюдава израженията на лицата или чува думите, а сякаш попива емоционалната атмосфера около себе си, като гъба. Това е емпатът. За него светът е едно голямо емоционално поле, където чувствата на другите не остават незабелязани. Когато влезе в стая, той може инстинктивно да усети напрежението между двама души, въпреки че никой не е казал и дума. Радостта на непознат може да предизвика усмивка на лицето му, а чуждата мъка да го стегне под лъжичката. Той е като емоционален приемник, чието настройки са винаги включени. Представете си го на среща с приятел, който току-що е преживял трудност. Той не просто изслушва думите му, а усеща болката му сякаш е негова. Сърцето му се свива. Съчувствието го облива и той инстинктивно търси начин да утеши и подкрепи. Той е като емоционален компас, който винаги сочи към нуждите на другите. Способност да усеща толкова силно е и неговата уязвимост. Представете си го на претъпена спирка, заобиколен от забързани хора, всеки носещ своя емоционален багаж. Той може да се почувства претоварен от тази какофония от чувства, тревогата на един, разочарованието на друг, скритата тъга на трети. Той е като попивател на хартия, която абсорбира всичко и понякога му е трудно да разграничи своите емоции от тези на околните. Затова емпатът често търси тихи места, където може да се откъсне от емоционалния шум на света и да се свърже с собствените си чувства. Той цени дълбоките и автентични връзки, където може да сподели своята емоционална чувствителност без страх от осъждане. Той е като градинар, който внимателно полива и подхранва емоционалните нужди на хората около себе си, но понякога забравя да се погрижи за своята собствена емоционална почва. В свят, който често е склонен да пренебрегва или потиска емоциите, емпатът е като жив барометър, който напомня за важността на съчувствието и разбирането. Той е човекът, който може да почувства невидимите нишки, свързващи хората, и да предложи утеха и подкрепа там, където другите може да не забележат нуждата. Неговата емоционална чувствителност е едновременно дар и предизвикателство, но тя го прави уникален и ценен в човешкия вид. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Ако е така, моля, харесайте го и се абонирайте за канала ми, за да получавате известия за нови видеа. Споделете го и с приятелите си,